И здравейте, от това съм и с Станки Веги. Ще ме бият, Тани! Бързо бе, някакъв сбоен бот ме цепи като луд! Скочи, къде си? И сега в момента сме на евенти, тук има двама при мене. При мене са Деймър без БГ и... Още един! И да, Деймъра яко садва. Ето те, Деймър! Малко ли? Той ти булен вода, човек! И както виждате вчера, Не, няма се бия с този О, сбоен. чекай, не мога да правя клипа, ето. Още една фокус, фулмейш от пипевента. И една прочетворка, рейтинг тройка от топ кил. Сега да бъде първи мач, ще го мина много скоро. Ще кажа колко кила имам, общо 274 кила. И те мене мега яко садват, просто не знам. Няма такова с тях. Ще снимам половината евенти. С сбоен бода. Ще снимам половината евенти, да кажем до Снейка и това. Фул брат, бей, всяко не го Деймър, ти как се качи горе? Не съм се качил. Това не си ти. Някакъв капонар ми показва ти, аре да мрежа, бе. Аре да мрежа. Докато малко ме бие човек тоя и аз го таковам. И Деймъра доскоро беше хакер, ама си изтрих хака. И от кошчето между другото го изтрих. Да. И инстант хелтките ми свършват и ще ме прибият. Спам. Какво стана, бе? Да, сега запомня да купя фул брат 2-то. Аз пък ще... сега трябва да бягам. Добре, избягах. Инстант хелтките ми почти бяха свършили. Да, виж къве тази фул брат, вижте. Самата фул брат за къве, шар 5, официално си 5 рейтинг, но бъде форсън, да, много енчанти. И за това искам да я купя. Гиги бате. Или бе. Да, че до мен за първ път спряха да садват. Ой, за това, бе, далек. Деймър, ти нещо спря да садваш, май, бе. Не, бе. Някакъв човек с болен бота ме бил отзаря. И аз докато ми свършиха хелтките да го мачкам. Помня, човек само си замахва един път с лъка и ми изстрелва по 100 стрели. Бай! Даймето преди малко го килна. Да. Направя ме в целия в стрели, бате. Да, ама аз си отмастих. Деймър, аз ти отмастих. Аз съм първо ниво. Това може само чест евента може да снимам и... Деймър, какво е това първо ниво? Първо ниво файтер и оле пак е тука, бате. Не. Днес в момента не кащам никакви фулки, не знам защо. Ова, чупиха го и не свалях нищо. Това си го снимах. Ари. Протригащи. Кой ти искаше ти ЕОП нещо си? Да, фанах две бедро. И на мен ми искаш ти. Или така просто прави с меча, защото аз го чакалях с братата. Аз с меча ги чакаля тук. Аз не обичам тук игра с меча. Него това е хакера. Сега моля да маски долу. Ако бием пипевента да видели фулка с браза. Малко килно с този живота, бата. Чих ти малко, не мога да справя клипа, бе. И ще просто сте малко ми цепи. Ето ще ви такова да видите. Не се абонирайте за него! Ама аз вече ми 11 субскрайбър. Аз вече ми 11 субскрайбъра, те ми стигат. После като те ще пратят тук клипа насам там и ще събера още. Мисълта ми е да събера горе-долу 50 субскрайбъра, за да мога да... Прехвърли ми ги! Той Деймър не иска да се абонира на мен ги прехвърли. Ти нямаш канал, бе. Пука ме. Няма канал да тая. Аз не имам. Да, аз нямам. Един клип направих една бавка с Дани. Снимал го как пее и го качи в YouTube. И да, хора, това ще от клипа, защото ми лаги много и... чао.